Добре дошъл в моя курс Инвестиране с Манол и печели от имоти. Днес ще ти разкажа моя път и колко неща научих по този път. Нека да се гмурнем в процеса по инвестиране в имоти. Курсът ще бъде около час. Ще разкажа основните стъпки, процеси, как се инвестира, как се намира имот. Ето тук можеш да видиш съдържанието, как работи стратегията купи, ремонтирай, продай, как се избира имот, включително от сайтове, от брокери и други, как се финансира, как можеш да намериш капитал за да го финансираш, ако нямаш капитал или ако имаш, как да вземеш капитал от банката, ремонти, какви подобрения, защо е важно да правим трайни подобрения и разбира се, продажба. След като направим продажбата, да анализираш пето, разбира се, продажбата. Като направиш продажбата, да анализираш печалбата. Ето накратко как работи системата на купи, ремонтирай и продай. Това е една от стратегията, които доста големи инвеститори използват. Казва се House Flipping на английски. Купи, ремонтирай и продай. Това е начина, по който се превежда на български. Трябва да направиш няколко неща. Да намериш имот, който има потенциал. Как разберем, че има потенциал? Трябва да е под пазарната цена, което можем да го разберем, ако направим едно търсене в имот.bg. Задаваме с критериите за търсене. След малко ще разкажа за критериите и гледаме колко е средната цена за района, в който търсим. Например, ако средната цена е 1400 евро за района, а намираме имот за около 1000-1100 евро на квадрат, то най-вероятно този имот може да бъде продаден за над 1400 евро. Има напред, че средната цена не е точен ориентир, а по-скоро субективен, понеже цената, която се формира в сайтовете за имоти, тя е офертна цена и е неточен показател. Най-точен показател са сделките, които се вписват в имотния регистър. Там има точна цена за имоти, но този регистър е трудно достъпен и най-лесно може да се ориентираш през сайтовете за имоти. Също така можеш да питаш твоя брокер. Тоест, първото ни условие е да имаме цена, която е под пазарната. Смяташ го с калкулатора дали за сметката. Един ремонт, т.е. целта е да купим, да ремонтираме, да продадем. Грубо един ремонт е за 400 евро на квадрат. 400 евро, това е за основен ремонт. Не ти препоръчвам да правиш новен ремонт. Ако направиш частичен, което какво означава? Няма да събаряш стени, няма да пускаш нови електроинсталации. Ще направиш само следното. Оставяш стените същите, евентуално една ръка шпакловка, една ръка означава просто един слой и слагаш просто още малко контакти. Това ще го кажа напред в секцията с подобрения. Тоест ти го правиш да изглежда добре на половин цена, т.е. около 200-250 евро на квадратен метър. И респективно, ако сме купили имот на 1100 евро на квадрат и сме го ремонтирали за 250 евро, става 1350 евро. Само, че имаме данъци. Аз ще говоря за ценообразуването на по-късен етап. Имаме данъци, разходи за продажбата, например, трябва да платим на брокера за продажбата. Така че тези разходи също трябва да бъдат включени в ценообразуването. Купуваш го с 20% първоначална вноска. Трябва да имаш или спестяване, или да вземеш потребителски кредит, или да направиш договор за заем с приятели. Аз така направих. За един ремонт взех паричен заем от приятел. Направих си договор с адвокат. На базата на договора този приятел ми отпусна кредит от 42 000 лева. Тоест паричен заем ми отпусна. Постижимо е, просто като знаеш, че има вариант, можеш да се оглеждаш за този вариант. Така, плащаш 80% с ипотечен кредит. Тук е ключовото, трябва да разработваш своя кредитен потенциал. Какво означава кредитен потенциал? Просто да имаш възможност да взимаш кредити. Имоти не се купуват с налична сума в кеш, понеже няма смисъл. По-добре да работиш с парите на банките и другите хора, а от теб да предложиш само изпълнението и експертизата, която ще научиш през този курс. Как се разработва един кредитен потенциал? Разработва се като, да кажем, ако работиш на заплата, отиваш при кредитен консултант и питаш колко пари можеш да вземеш. Имай на предвид, че банките отпускат до 70% от заплатата, която взимаш. Ако не си на заплата, ако си фрилансър или работиш със собствена фирма, това означава, че
Там има малко по-различни условия, но долу-горе е същото, около 80% от прихода на компанията. Също така се гледа и чистата печалба. Задължително си наеми кредитен консултант, понеже ти не плащаш за него, а плаща банката, ако вземеш кредит. Той те консултира така, че да завърши сделката и да вземе комисионната от банката. Като в същото време договаря най-добрите условия за теб, за да можеш да се връщаш като клиент. Ремонтирай. Трябва да намериш майстор, който може да ти ремонтира имота. При майсторите е доста особено. Те взимат проекти, не ги завършват или ги правят много некачествено, имаш проблеми, след това трябва да ремонтираш още. Това може да го избегнеш, като наемеш доверен майстор от препоръка на приятел, или има един сайт maistorplus.com, там има майстори, които те имат различен рейтинг, имат звездички и по звездичките може да се ориентираш. Това е също както да си наемеш хотел в Booking. Долу-горе е също. Може да четеш ревютата за тях, да видиш как се справят и трябва да вземеш поне 2-3 оферти. На базата на офертите ти ще разбереш следното. Има и на предвид, че офертите са платени най-често от майсторите, така че не трябва да прекаляваш, но може да се договориш за ориентировъчни оферти и да видиш какво включва една оферта. Офертата е един доста дълъг документ, най-често в Excel, и то описва различните процеси, които ще спомена след малко. Като имаш 3 различни оферти, това са 3 различни ъгъла за ремонт на твоя имот и вече можеш да сравниш и да бъдеш критичен към тези майстори, защото не си им точно клиент, ти си техния project manager. Ти управляваш проекта, ти си финансиста, даваш парите и срещу парите си искаш най-доброто качество. Задължително не се предоверяваш на майстори, защото майсторите чакат хора, които остават работата над тях и те просто сменят обекта, отиват на следващия обект и не работят по твой обект. Трябва да има контрол върху майстора. Продаваш. Да кажем, че вече се ремонтирал, т.е. финалната част от стратегията КРП е продай. Сега какво се случва тук? Ти си направил трайни подобрения на имота, сложил си настилки, оправил си стените, боядисал си ги, сменил си част от електроинсталацията, да кажем, пуснал си нови контакти, сменил с ключовете, щранговете за водопровода. Цената на апартамента е много по-висока, отколкото си го закупил заради тези трайни подобрения. На английски това се нарича forced appreciation, или цената ти на имота се е вдигнала изкуствено заради подобренията. Именно от тук идва стойността. Ти добавяш стойност на този имот. И затова е важно той да е под пазарната цена. За да можеш след като го ремонтираш, да го реализираш на по-висока цена. Има много голямо значение в кой квартал продаваш. Има някои квартали, които не можеш да инвестираш твърде много в ремонти. Това са да кажем, квартал тип Гео Милев в София. Или долу-горе средно добър квартал за живеене. Ако е луксозен квартал или близко до луксозния, да кажем над средния клас, там може да си позволиш да инвестираш, защото хора, които имат повече пари, биха го закупили. Също важи и за панелните апартаменти. Да кажем, има имоти, ако си от София, знаеш за квартал Стрелбище, той е близо до парка, близо е до центъра. Има един трамвай, който води до центъра. Квартал Стрелбище е много търсен квартал. Там се продават панелни апартаменти на баснословни суми от порядка на 2400 евро на квадрат. Така че според зависи къде се намираш като квартал, можеш да променяш малко стратегията и да изменяш вида на ремонта, но най-често той трябва да е частичен ремонт, за да ти излезе сметката. Ако е основен ремонт, най-вероятно няма да ти излезе сметката за продажба или ще чакаш 1 година, за да може да се реализира, зависи как се развива пазара на имоти. Така, това е за цената, която е по-висока, благодарение на трайните подобрения, които си направил. Така, смяташ базовата цена, което е. Какво е базова цена? Сумата на придобиване. Цената на имота, цената, която си платил за нотариус, цената за местни данъци и такси и сумата, която си платил за брокер. Също така имаш и данък на печалба. Трябва да го включиш задължително. Той е 9%, ако си физическо лице. 10% е данъка печалба на физическо лице, но имаш нормативно признати разходи 1%, което го намаля, става 9%. Така, също така гледаш колко струват подобни имоти в същия квартал. Какво означава подобни имоти? Ами долу-горе в същия район, в същото каре и трябва да имат същите
особености. Примерно да е близо до магазин, близо до детска градина, трябва да има транспортни връзки, спирки на градски транспорт, метро, парк. Важно, за банките е важно и вида на строителството. Най-малко финансиране получават панелните апартаменти, а най-голямо получават тухлено строителство, както и ново строителство. Като процентно съотношение. 50% е за панелно строителство на финансиране, т.е. твоята вноска ще трябва да бъде 50% самоучастие, което не ти го препоръчвам. И затова трябва да гледаш ЕПК строителство, така наречения пълзящ кофраж, и да гледаш строителство, което е тухла, или от новите строителства има някои хибридни. Но ново строителство най-често не е подходящ за ремонт и за препродажба, понеже няма да се получи, няма да излезе сметката. Наемаш брокер. Задължително трябва да наемеш брокер от страна на твоята страна продавача. Понеже ако го пуснеш в някакви сайтове, веднага ще започнат да ти звънят брокери, да ти предлагат различни неща. Те са като хиени и акули някои. Има много качествени брокери. За да стигнеш до тези качествени брокери, просто трябва да се обърнеш към една от най-големите агенции в България за имоти, които си чувал. Да се обърнеш към тях, да кажеш: аз имам имот за продажба, и те ще говорят с теб и ще ти дадат препоръки как може да се реализира. Хубаво е тази стъпка да я направиш, като го купиш още, да се консултираш с брокер, да кажеш: аз искам да го купя за толкова пари, искам да го продам за толкова пари, след като сметнал базовата цена, и да видиш дали ще има печалба, да питаш: какво мислиш? Направо да зададеш въпроса на брокера: какво мислиш, колко пари ще мога да взема? Те имат опит и ще ти кажат, но няма да могат да те консултират финално. Тоест, те са експерти по това, но не могат да ти гарантират, че ще вземеш риск колко пари. Гаранция няма. В това идва и предприемачество. Трябва да приемаш такива рискове, че можеш да излезеш на по-ниска печалба, отколкото се очаквал. Но все пак на печалба. Това е стратегията на купи, ремонтирай и продай. Ще продължим с избор на имот. Избор на имот, външна и вътрешна миграция в града. Аз говоря основно за София, но има и други големи градове, в които можеш да инвестираш. Пловдив, Бургас, Стара Загора. Може да инвестираш в Плевен, в Велико Търново. Русе е близо до Румъния, там има много румънци, да кажем. Външната миграция идва от по-малки градове и села. Външната миграция идва от по-малки градове и села. Докато вътрешната миграция е основно от по-лоши квартали към по-хубави. Мога да дам пример с Люлин. Люлин намаля като популация, като брой хора, които живеят там, и хората мигрират най-много в квартал Витоша в София. Това е явно предпочитан квартал от по-малите, по-средна класа хора, които имат капитал, могат да се позволят по-хубави жилища на по-хубаво място. Може да потърсиш в Google за вътрешната миграция, ако ти е интересно. Това е много голямо значение, къде купуваш имот и как ще се реализира. Не казвам да купуваш имот в ЖК Витоша, понеже са много скъпи, но да го имаш на предвид. Какви са източниците на избор на имот? Имот.бг, АО.бг за източната част на България, както и брокер. Задължително трябва да се консултираш винаги с брокери. Сравнителният анализ на имот. Ще видиш едно бонус видео към това обучение. Там обяснявам как се прави сравнителен анализ. Като ориентир, винаги когато се строят метростанции, цената на имот се вдига, така че ако строят метростанция, гарантирано ще се повиши цената, след като направят метростанцията. Най-често отнема няколко години, 3, 4, 5 години да се построи, но след като се построи, транспортните връзки драматично се подобряват и мястото в този квартал става по-предпочитано. Да отидем на финансиране и покупка. Финансиране, преговори и изповядване на сделка. Това е самата продажба при нотариус. При финансирането имаш колко варианта. Имаш спестяване, имаш финансиране от приятели, семейство, финансиране от ипотечен кредит. Има различни класове имоти, които можеш да оглеждаш. Може да оглеждаш едностайни за по-малки суми. Тук не говоря за имоти на зелено, тук говорим за имоти на АК-16. Едновремешните гарсонери, те са около 47 квадрата. Те са едностайни по старите стандарти, но по новите са водят двустайни, така че можеш просто да сложиш една кухня в основното, в всекидневната, да направиш от хола всекидневна и да използваш кухнята за спалне. Така става двустайен апартамент. Това е един хак, подходящ за старо строителство. Трябва да се консултираш с експерт, най-добре архитект. Как да намериш архитект? В много фейсбук групи има
такива фрилансърски групи, което означава хора наети на самонаети. Или в някой сайт да влезеш да намериш архитект на свободна практика и да питаш може ли да се извърши това преустройство. Разбира се, трябва да се заплатиш за това, но с времето ще придобиеш опит и най-вероятно няма да се консултираш с архитекти постоянно или интериорни дизайнери. Да се върнем на финансирането. Може да закупуваш едностайни, двустайни, може да закупуваш ателиета, те са по-евтини. Или можеш другата стратегия да закупуваш 4-стайни, многостайни апартаменти, ако имаш по-голям капитал. При 4-стайните най-евтината, цената на квадрат е най-евтина. Дори ако си около студентски град, да кажем в квартал Дианабад, там има много студенти, които наемат стаи, така че ти можеш да реализираш една стая и да имат обща кухня и баня. Може да отдаваш под наем една стая. Това е друга стратегия, но по-ниско се търся, понеже тази стратегия трябва да продадеш апартамента на друг инвеститор, но го има като опция, те споменавам. Така, преговори и анализ, работа с брокер. Брокер е опитен търговец, той знае как да намали цената, как да я увеличи. В случая като купуваш, трябва да намали цената за теб. Има на предвид, че тези оферти, които гледаш в имотните портали, те са много често са завишени цените. Може да се договаряш на по-ниска цена. Най-често когато гледаш дадена обява, от 5 до 8% може да намалиш. Ако имаш много добър брокер и човека няма много оферти за покупка, може да намалиш цената и до 10%. Аз така направих с един инвестиционен имот, който закупих в ЖК Гоце Делчев. Намалихме цената от 122 000 евро на 110 000 евро, даже 12 000 евро съм намалил, точно 10%. Така че задължително наемаш брокера, той ти спестява пари. Работа с адвокат, ако наемеш брокер от голяма агенция, той има адвокат, той анализира сделката. Имота може да има някакви възбрани, което означава, че ако го купиш, ти трябва да дължиш пари, примерно, на някакви дружества или собствеността не е изяснена. С този анализ се занимава адвокат, брокерската агенция, от която се наел брокера. Идеята е, че брокера и адвокатите те са твоите приятели и те се грижат максимално добре да мине сделката в твоя полза, не в полза на продавача, когато закупуваш. Предварителен договор, това го изготвя брокера, в предварителен договор може да сложиш от твои условия. Най-често брокера е обигран и знае какви условия да заложи, така че да са в твоя полза. И изповядване, ако сте се договорили вече на цена, която те устройва, на цена, която и за сметката ти, след като си направил ремонта и всички данъци си включил и разходи за продажба, разходи за покупка, респективно за продажба по-късно, имаш изповядване на сделката. Нотариусът е този, който изповядва, той чете нотариалния акт, всички се съгласяват с нотариалния акт. Всички имам предвид страните на продавача и страните на купувача. Най-често продавача е един, но аз имах случай, в който имах 6 продавача, наследници. Прочита всички документи, има различни документи от типа на удостоверение за липса на задължения, удостоверение за че няма възбрани върху имота и други. И влизането във владение най-често след като се впише собствеността в имотния регистър. Ако имота е бил закупен с ипотека, се изчаква известно време и ипотеката трябва да се заличи. След като се заличи ипотеката, получаваш ключовете и влизаш във владение, т.е. вече апартамент си е твой, може да справиш ремонта. Да продължим напред с ремонт и подобрения. Първо, планиране, работа с професионалисти, както и процеси накрая. Ще разкажа няколко етапа от ремонтирането. Какво е планиране? Планирането имаш да си направиш план. Как да вземеш информация? От етапите, за които ще разкажа, трябва да се сметнеш. От етапите, за които ще те разкажа, трябва да вземеш оферти. На база на оферта ти можеш да планираш колко е бюджета, да видиш различните пера по бюджета, да кажем изкъртване на стена, струва или с колко пари. Това са много стъпки, това е една голяма екселска таблица, така че затова сте необходими да имаш повече от една оферта, за да можеш да сравниш. И ако има драматична разлика в цената, това означава, че не са реалистични офертите. Трябва да се консултираш
След като имаш бюджет, след като имаш прогнозируем бюджет на база оферта, може да се консултираш с друг главен изпълнител. Има и на предвид, че един оглед от майстор ти струва пари, да кажем 70 до 150 лева за София. Не използвай приятели да си консултираш тях безплатно, понеже те няма да ти кажат най-вероятно цялата информация. Докато главният изпълнител анализира, гледа какви са подводните камъни, какви са проблемите и трябва да го питаш какви са подводните камъни и какви проблеми биха могли да изкочат. Да кажем, ако искаш да правиш някакво сложно преустройство, там може да има проблеми, да не може да се получи така, както го мислиш. Следващата стъпка е много важна, избор на цветова схема. Това най-често го прави интериорен дизайнер. Той ще пита каква цветова схема искаш, но има сайтове, в които ако напишеш Google цветова схема, Color Scheme на английски, ако напишеш Color Scheme или цветова схема в Google, ти ще имаш възможност да видиш цветови схеми, които са подходящи, как цветовете се комбинират, за да не бягаш от основната цветова схема. Понеже е много лесно, като минава много време и почват да идват различни идеи за цветове и не следваш консистентността на цветовата схема. Работа с професионалисти. Критерии за избор на главен изпълнител, дизайнер и други критерии са много прости. Сайтове като Майстор Плюс, където има архитекти, главни изпълнители, дизайнери. Имаш препоръки от приятели, имаш Facebook групи, има Facebook групи за ремонти, има Facebook групи за фрилансъри. Там има хора, където могат да ти помогнат. Просто трябва да пуснеш една публикация, търся дизайнер. Моля, предложете им портфолио. Критериите за избор са предишна работа и препоръки, ако има. Ако няма препоръки, трябва да го разпитваш през какви проблеми е минал, какви проблеми е решавал, да му покажеш имота, който планираш да закупиш. Ако той няма интерес да ти консултира предварително преди да дойде на оглед, най-вероятно не е твой човек. Така, да размените 5 думи, да покаже, че интериорният дизайнер и главният изпълнител има интерес към теб и към проекта, това означава, че най-вероятно той е твой човек. Ако отначало имате проблем в комуникацията, не се разбирате или пък ти обещава всичко, че мине гладко, много лесно, много бързо, най-вероятно не е твой човек. Комуникация и управление задължително изисква и апдейти за прогреса по ремонтите. Ти се интересуваш прогреса по ремонтите. Трябва постоянно да получаваш апдейти по Viber, да кажем, да ходиш на чести проверки. Ако проверяваш имота всяка седмица, най-вероятно накрая няма да имаш лоши изненади. Възможно е да връщаш майсторите. По-трудните места за ремонт са, да кажем, когато поставяш грунт на стените и правиш шпаковка и замазка. Може нещо да са ошпакували вече, пък да трябва да се кърти за водопроводни тръби. Това е разход, който не трябва да го плащаш. Трябва да го плати главния изпълнител или майстора, който е слагал тръбите. И то, да кажем, от тук 200 лея губиш, там 200 лея накрая за че ремонтът е излязъл с 20-30% по-скъпо. Затова е важно да комуникираш добре и да следиш прогреса на ремонта. Са процесите, сега ще разкажа за етапите, през които минава един ремонт. Ето етапи: подготовка на апартамент, строително-ремонтни дейности, инсталации, монтажи. И тук съм ги разбил по различни стаи и по различни пространства: баня, кухня, осветителни тела, завеси, декорации, мебели. Тя ги оставаш на купувача и издаване на проекта. Така, да се върнем на първия етап: подготовка. Това е да изчистиш едрия боклук, всякакви стари мебели, къртени, ако има плочки от кухнята, вероятно плочки от банята, сваляне на тапети, изхвърляне на настилки, мокети, килими и такива неща. Може би изхвърляне на стар паркет. Понякога може да реставрираш паркета, но доста често е по-евтино просто да купиш нов ламиниран паркет. А има и например, че хора, които реставрират стар паркет, те взимат доста пари. Строително-ремонтни дейности. Трябва да прецениш какви преустройства искаш да направиш, какво е изграждане на стени. Стени се изграждат с гипсокартон и вътре се слага вата, такава каменна вата или друг вид вата, която изолира и държи топлината. Полагане на мазилка и шпакловка, обръщане до грамами, това са стандартни неща. При тухленото строителство има малко проблеми, защото там има много дебел слой мазилка. Може да има проблеми.
Да кажем, мазилката е толкова остаряла, че вече може да падне, така че трябва да, чрез почукване и такъв тип механизми може да разбереш дали трябва да смениш мазилката на някакви места, но най-често е в добро състояние. Пълзящия кофраж, стените са пак с тухла, основата е с бетон, така че там пак трябва да внимаваш за такива кухини. Ако ремонтираш панел, самите панели те са изляти плочи, най-често са самата плоча е добре, но примерно има някакви много големи криви части и може да се наложи да изравниш повече замазка да сложиш. Да се изида на ново, тези кривите места да се зазидат и да се сложи шпаковка. Обръщането до грамата, това е един термин, който какво означава? Старите прозорци са навътре, т.е. има един праг, който остава отвън и оттам може да тече, може да има термомост, който означава, че бяга топлото, най-грубо казано. Така че прозорците по новия начин е самия прозорец да отиде навън и перваза да остане навътре от прозореца. Така, саморазливна мазилка за пот или сух пот. Саморазливната мазилка, тя се е вид мазилка за пот, което тя е една течна смес, като я разлееш, самата гравитация разпределя много равно пода, което върху този под вече може да полагаш настилка тип ламиниран паркет. Боядисване на стени, това е много нещо, което най-лесно се разбира. Полага се грунт, може би, ако само боядисваш или върху шпаковката се боядисва. Има различни техники, майсторите ги знаят. Боядисва се с латекс, има различни видове бои. Аз предпочитам да вземам бои, които са против плесен. Тоест самата боя не предразполага излизане на плесен. Те са малко по-скъпи, са сребърни иони, но има такива трикове, които може да питаш своя майстор. Плочки. Поставянето на плочки, има много добри плочкаджи, но най-често или много бързо ги слагат и става калпаво, или много бавно става, защото го изпипват до край. Средно 1-2 седмици отнема да се поставят плочките. Има на предвид, че те и трябва да съхнат. Самото гипсово лепило за плочки трябва да съхне, така че трябва да му дадеш малко време на това. При плочките може да се получат много сложни. При плочките, когато се поставят, там има проблема, защото ако веднъж залепнат и трябва да къртиш после нещо, има риск, така че когато има плочки, ти предлагам да поискаш по-чести апдейти. Или да ходиш по-често, примерно на 2 дни да ходиш да гледаш какво става, или когато постави първата част на плочките, да отидеш да видиш как е, правилно ли е. Ако имаш проект, по проект ли се изпълнява и така. За водопроводните инсталации, да кажем, ако местиш водопроводната инсталация от стара кухня и я правиш на спалня кухнята, искаш да преместиш тръбите до всекидневната, може да се наложи да къртиш стените. Това трябва да се консултираш. Особено е, понеже най-особеното е при канала. Канала трябва да има наклон от 3 градуса на всеки 1 метър, което какво означава, че трябва да си максимално близо до стария канал или до канала в банята. Така че трябва да се консултираш с майстор при това или с инженер или интериорен дизайнер. Под инженер имам предвид архитект или строителен инженер. Инсталации и монтажи. Тук имаме електроинсталации, можеш да избереш какви ключове, какви контакти. Искаш да сложиш най-добрите са на Schneider Electric. Водопроводни инсталации, вече споменах за къртене на тръби, удължаване на място, къде ще е мивката и други. Може да се наложи да преместиш мивката в банята също, както и канализацията на самата мивка или канализацията на тоалетната чиния. Аз така направих в апартамента ми в ЖК Гоце Делчев, в който продавах. Смених мястото на мивката, смених мястото на тоалетната чиния, понеже върху старата тоалетна чиния имаше душ и директно падаше върху старата тоалетна чиния, сега душа е в другата страна. Няма да тече върху тоалетната чиния. Интернет, това е бонус. По принцип, там където правиш електроинсталация, монтираш табло, е хубаво да имаш и табло специализирано за интернет, понеже най-често интернет идва от коридора на общите части, отвън до входната врата. Някои може да го прокарат и директно отвън през тераса, ако имаш, но това е по-лошия вариант. Най-добрият вариант, ако идва отвън, е да имаш външно табло, апартаментно табло, което е
Тоест, то не е външно, да имаш апартаментно табло за интернет, апартаментно табло за електроинсталации. В апартаментно табло можеш да сложиш, да изведеш ток за рутер и кабели за рутер, може да сложиш някакъв среднокласов рутер, не струват много пари, или пък да вземеш втора употреба рутер, той ще работи. Може да използваш дупките за електрообзавеждането, да сложиш кабели за интернет или да ги сложиш в гофрирани тръби заедно. Това е един хак, който ще ти позволи да не къртиш наново, но може и да не поставиш кабели. Може да използваш просто Wi-Fi и да кажеш, ето има интернет. Вратите трябва да се ориентираш към среден клас врати, не китайски. Китайските струват около 300 лева, средния клас е от 600 нагоре до 1000 лева, но ти препоръчвам около 600 лева врати да гледаш. Те са много хубави, има различни дизайни, изчистени, има с стъкла по средата, това според зависи какъв е твой вкус и за кой го продаваш, ако е някакво семейство с деца, може да не искат да има стъкла по средата и такъв тип съображения. Трябва да имаш такъв тип съображения. Относно дограмата, има много различни видове дограми, има по-евтини, по-скъпи, някакъв среден клас трябва да гледаш. Трябва да се консултираш с хората от дограмата. Винаги има напред, преди да даваш пари, винаги се консултираш, за да разбереш какви са предимствата и недостатъците на строителните материали. Най-често главният изпълнител се занимава, той има опит. Отоплението, парно, климатици, зависи как е решено. Най-често е на ТЕЦ в София, може да не е ТЕЦ. Не ти препоръчвам да сменяш парното като радиатори. Евентуално може да смениш тръбите на парното, но е много рисково, понеже ако е в отоплителен сезон, ти нямаш правото, чисто правна гледна точка, нямаш правото да сменяш радиатори. Разбира се, може да сложиш климатик в едната стая, най-често всекидневната, не в спалнята. Може да сложиш някакъв среден клас климатик, тип Гри, марката Гри, тя е китайска, но добра. По-висок клас е т.е. среден клас климатик. Но не ти препоръчвам, понеже това е решение, което, да кажем, купувача може да не му хареса и да се опитва да те чупи цената от климатик. Продължаваме напред с другите етапи. Баня, кухня, осветителни тела. Вече споменахме малко за банята. Тук ще спомена още някои неща. Смяна на щрангове, тръби, водопроводни тръби. В банята се изолира. Има такива гипсокартони, които водоизолират, върху които се поставят плочки. Има такива гипсокартони, които водоизолират и върху тях се поставят плочки. Има и други техники, да кажем, има водоизолиращ цимент, хидрофобен още. Така че според зависи от ситуацията, гипсокартона е за доста ефтино, така че не е необходимо да инвестираш много. Това е предпочитан вариант. Може да слагаш куфари, да кажем в старите апартаменти имат едни тръби, които се виждат, тръби за парно, лира може да има стара и ти може да обградиш самите тръби, да ги обградиш с така наречения куфар, с гипсокартон, да не се виждат и върху тях да има почки. Тоалетна чиния, моноблок, това е от тези старите, отгоре е резервуара за водата, върху самата тоалетна чиния. Това е стар вариант. Новия вариант е с структура за вграждане. Резервуара се вгражда в стената, пак се прави куфар. Вгражда се в стената и ти не виждаш визуално, нямаш досег до казанчето, до резервуара за вода, а имаш само чинията гледаш, само чинията виждаш. Мивка, мебели за баня, имаш шкафчета, които се поставят в банята, разни рафчета и други. Имаш и бойлер, разбира се. Трябва да предвидиш електрообзавеждането, така че да можеш да свържеш бойлера и да имаш копче за включване и изключване. Има и на предвид, че вече има, вместо копчета има много съвременни ключове с сензори, ключове, които са дигитални, измерват колко ток харчи бойлера и други. Това го имаш на предвид. Не са чак толкова скъпи и придават едно много хубаво усещане в крайния купувач. Когато купувач го види това, може да му хареса много. Кухня. Може да избереш да правиш самата кухня, т.е. материалите за кухнята, да направиш под, да сложиш шкафове или да вземеш модул на кухня. Може и да не го правиш. Според зависи от имота.
Аз в ЖК Гоце Делчев не го направих, но това ми забави продажбата доста. Така че може да избереш кухня. Най-добрият вариант за кухня е от MDF, един материал, който се използва в изработката на мебели. Той е много здрав и по-лошия материал е ПДЧ. ПДЧ-тата се славят с това, че се чупят. Най-често, когато влезеш в един мебелен магазин, влезеш в сайт и виждаш много евтини мебели, това означава, че са от ПДЧ. Има един хибриден вариант, от който основата, да кажем, на кухнята е от ПДЧ, материал, който се чупя, самите шкафчета, където се отварят, се затварят, често се използват, те са от MDF. Препоръчвам ти да имаш модулна кухня, по поръчка не ти препоръчвам кухня, понеже е за много скъпа. Моята кухня вкъщи излезе 7000 лева. Кухнята ми по поръчка вкъщи излезе 7000 лева, което, ако гледаш за инвестиция, е малко повече. Една модулна кухня може да ти излезе примерно 4000. Ако ще слагаш кухня, трябва да я направиш избор на електроуреди, да сложиш фурна, котлони, аспиратор, хладилник, пералня, миялня, сушилня и списъка не се изчерпва. С това задължително трябва да предвидиш тръби за вода и канализация за мивката, миялната, пералната, сушилната, ако са в кухнята. Пералната и сушилната може да има специално мокро помещение, може да е в коридора, както е при мен вкъщи. Да преминем към осветителни тела и завеси. Те предават един завършен изглед на апартамента. Може да не слагаш завеси, но е много грозно, когато влезеш в един апартамент и видиш едни стърчащи кабели за лампи и една фасунга. За мен това е абсурдно. Едно осветително тяло струва под 100 лева, ти имаш да сложиш 2. Инвестирай 200 лева и апартамент ще изглежда много по-добре. Разбира се, може да слагаш и лунички, окачени тавани, но това вече зависи от предпочитанията ти. Това предава завършек. Едни завеси са около няколко стотин лева, да кажем около 600 до 1000 лева за целия апартамент. В ЖК Гоце Делчев ми излезе около 600 лева лампи с завеси, но общо излезе 2000, т.е. 1000 и няколко лева ми излезе самия монтаж на завеси и осветителни тела, така че има го напреди това, че се оскъпява с 2000 лева. Така пак осветителните тела, вече говорим за ключове, за осветителни тела не мога да кажа нещо особено, но е хубаво са съвременни, да не са тип лампиони, абажури и такъв тип неща. Може да добавиш избор на декоративни елементи, различни вази, различни декорации, панери с декорации и такъв тип. Както ако нямаш богата фантазия и не можеш да представиш какви декорации да сложиш, може да влезеш в Airbnb и да разгледаш кои са най-найманите апартаменти в района, да закупиш някакви прости декорации, да сложиш картина, рафчета да сложиш и това е. Апартамента ще изглежда много по-добре и ти ще убедиш купувача да го купи много по-лесно, когато имаш тези елементи на декорация. Всъщност си дал 300 лева за декорации. Мебели, освен кухнята, трябва да оставиш мебелите на купувача. Мебелите са риск, който може да не се хареса на купувача, така че не поема и този риск. Издаване на проекта. Ако си правил контрол по време на изпълнение на проекта за ремонт, най-често няма да имаш неточности, но трябва да отидеш да огледаш какви са неточности, да поискаш гаранция за оправяне, да поискаш оправяне на тези неточности, да си сигурен, че си изхвърлил вече излишните материали, строителни материали, ако имаш, например, паркет. Аз, например, в Гоце Делчев имах 3 чувала с паркет, които трябваше да изхвърля. И разбира се, да подпишеш приемо-предавателен протокол. Всичко да бъде документално. На базата на този приемо-предавателен протокол ти можеш да изискваш още корекции, защото това ти гарантира правно, че имаш права за това. Продажба и печалба. Задължително споменах да снемеш брокер, да се консултираш с брокер предварително, дори преди да го почнеш да го ремонтираш, преди да го закупиш. Трябва да се консултираш с брокер още на първия етап, да разбереш каква цена може да вземеш на този апартамент. Трябва да определиш продажната цена. Подготовка на документи. Има различни документи, които трябва да направиш. Например, удостоверение за липса на задължения, удостоверение за брак и деца. Много е важно, ако си в брак, съпруга или съпругата те са съсобственици и трябва да се дават съгласието при изповядването на сделката. Те са съсобственици също. Задаване на условия за продажба и преговори с купувача. Твоята цел е единствено да продадеш имота на възможно най-висока цена, която е над пазарната. И не си измисляш цена от въздуха и се консултираш с брокера как може да се продаде.
продажба минава изповядването, всичките страни идват на купувача, на продавача, купувача може да е семейство, т.е. съпруг и съпруга, и да се подпишат под нотариалния акт. Ако си го взел с ипотека, трябва да погасиш ипотеката. Това се взема напред от банката, която кредитира купувача. Другата транзакция беше когато погасих ипотеката. Когато говорим за предсрочно погасяване, говорим за ипотечен кредит, а когато говорим за заличаване на ипотека, говорим за заличаване на ипотека в имотния регистър, където е вписана твоята ипотека, че дължиш пари на банка. И вече следва да предадеш владението, когато си заличил самата ипотека. Да дареш ключовете и да се усмихнеш, да кажеш честито. Анализ на печалбата, смятане на разходи по продажба, трябва да вземеш фактическите разходи, понеже не ги знаеш колко са точно допреди да излязат. Има ориентировъчни разходи от 2,7% за София, нотариусът взима 0, нещо, т.е. грубо около 3%. Имаш местни данъци и такси, които са включени в тези нотариални такси и такси за брокер. Имаш такса за пресрочно погасяване на кредита и друг вид такси. Може да сметнеш колко е cash on cash return, което означава колко пари си дал и колко пари си изкарал. Ако си дал 10 000 евро, си изкарал 20 000, ти си взимаш твоите 10 000 евро и оставаш с cash on cash return от 10 000 евро. Тоест си изкарал 100% на твоите пари. Благодаря ти. Пиши в групата, ако имаш въпроси, ще се радвам да ти отговоря. Чао!